да заслужаваше поне точка. Христо Янев, който впрочем днес се завръща обратно край тъч линията за врачани, след като трябваше да изтърпи мач наказание именно в домакинството срещу Арда Кърджали. Кои са хората, които ще следят за реда и организацията в хода на двубоя? Волен Чинков е главен съдия. Ще му помогат Денис Соколов и Мартин Ангелов. Четвърти арбитър е Димитър Димитров, а пък хората отговорни за системата ВАР са Иво Андреев и Християна Гутева. Съвсем набързо ще преминем през стартовата единесаторка на Берое. Хората, на които Косел Исачияри си доверява в днешния ден, Федерико Барио застава под рамката на вратата. Пред него четиримата в защитната линия са Мартин Ачков, Едуардо Конде, Мартин Христов и... Всъщност, извинявам се, започнах със състава на Боте Врацата. Артур Мота е под рамката на вратата за Берое. Пред него тройката в защита Лучано Сквадроне, Хуан Саломони и Франко Рамос. На двата фланга са поставени от дясно Дамян Йорданов и от ляво Жорди Говея. Патриарх Неофит. Набързо виждаме и начина, по който са поставени по игрището футболистите на Христо Янев в формация 4-2-3-1. Общо 4 са промените за Христо Янев спрямо 11-торката, на която той заложи срещу Арда Кърджали. 10 място от първата минута за Едуардо Конде, Диого Барбоса, Бубакар Трауре и Мартин Христов. Тези, които отстъпват своите места, пък са Меси Бията Мусока, Мартин Бачев, Дани Генов и Стефан Велев. Двата отбора се срещнаха по-рано през сезона, когато Боте Враца спечели с 1-0. Генерално врачани са в положителна серия срещу Берое. Серия, която се състои от 3 последователни успеха за врачани. Всичките тези матчове обаче играли се. Един от не многото българи, които получават възможност за изява в отбора на Берое. Бран Мендоса, между другото, днес той с капитанската лента за Боте Враца. Клери Сербер. Добре проследи включването на Мартин Смоленски, който пък се отчете с хубаво движение без топка. Последвалото центриране среща намесата на бранител на Берое. За да видим и това неточно изпълнение на Мартин Ачков. Бран Мендоса с отлични действия. Смоленски. Категоричен срещу Мартин Смоленски. Карло Салгара. Стян Вие и той се забави на първо време. Затвори между няколко футболисти на Боте Враца, загуби. Действа обаче доста настоятелно след това, за да си върне притежанието на топката. Ситуация, която в крайна сметка приключи с нарушение срещу голямата звезда на Берое. Доказателство за притежанието или по-скоро за предимството, което Беро има по отношение притежанието на топката. Жорди Говея, възможно сега за домакините! 1-0! Ето, че Жорди Говея с капитанската лента намери път към вратата на Боте Враца. И първата по-добра ситуация, която домакините откриват пред себе си, се превръща в попадение. Не успя да реагира по най-добрия начин и Федерико Бариус, който стигна до топката. Не толкова убедително обаче, че да спре пътя към мрежата. Добро движение, между другото, тук от деветката на старозагорци Франциско Сагардия, който изтегли защитник на съперника някъде около границата на наказателното поле. Едуардо Конде бе това, което пък оттам насетне откри допълнителен коридор за включване пред Жорди Говея. За зелено-белите. Себастиан Вия. Става работа на трима състезатели на Боте Враца, за да си осигури и позиция.
с този епизод приключва и първото по време. Първо по време, което премина под контрола на Беро и съвсем заслужено домакините имат минимален аванс в резултата. Разписа се този човек, капитана. Всеки момент ще започне второто по време и предстои да разберем дали Ботев Враца може с извършените промени от страна Христоянев да покаже различно лице. Санандие вече откри головата си сметка за Ботев Враца. Това се случи при поражението от Пирин преди няколко кръга. Като цяло Санандие е сред така познатите имена в българския футбол, сред играчите, които подсилиха Ботев Враца по време на зимната пауза. Също познава особеностите на народния футбол, атакуващия футболист. На Христоянов и турнирския щаб на Ботев Враца. Удар сега на Себастиан Вия. Спас Георгиев. Кръка на Мартиначков. Топката напуста пределите на игрището. Сега Себастиан Вия. Играта е бързо подновена! А домакините бяха изключително близо до второ попадение. Комбинация между Себастиан Вия и Франциско Сагардия бе на път да доведе до втори гол в полза на домакините. Топката профуча в страни от вратата, но много, много близо. Нищото буквално дойде. Тази възможност, която откриха пред себе си играчите на Хосе Луис Ачиари. Не лошо центриране, което стигна до Асанандия е. Решението е Зъгов, очевидно след действието от централния нападател на Врачани. Да, топката се отбила в тялото на бранител на домакините. В частност това бе Сквадроне. Хубаво е това подаване, един на един. Бран Пере се разписва, ето че точно час след началото на двубоя Ботев Враца намира начин да отговори на предизвикателството. Еко до сега футболистите на Христоянев се затрудняваха в това да намерят път към вратата на съперника при чисто игрова ситуация. Статично положение доведе до желание от Ботев Враца резултат. Великолепно бе подаването от фланга на Мартин Смоленски при този корнер. А на топката налетя Брайан Перея по начин, по който нямаше как да бъде спрян от съперников защитник. Нямаше как да подмени още двама от своите състезатели, които понастоящем са на игрището. Дани Генов и Стефан Велев са готови да влязат в игра. Клери Сербер. Може ли пък тези промени за Врачани да се извършат при аванс в тяхна полза? Не и в този момент, тъй като футболист на Баро успя да елиминира опасността в много важен момент и моментално се пренася в другото наказателно поле. Намеса на Федерико Бариус след изстрела на Себастиан Вия. Много интензивни, изключително интересни няколко секунди, в които преминахме със скоростта на светлината от едната врата към другата. Два момента обаче, които играчите на двата тима не успяха и да използват по най-добрия начин, за да се здобият с попадение. Това имах предвид преди малко, когато казах, че след гола на Ботев Враца този двубой е много вероятно да се промени като динамика, защото ако Баро е, имайки аванс, беше взел една по-търпелива позиция, сега няма за къде домакините да чакат и да бъдат търпеливи. А отново би следвало да покажат ясна идея за атака. Сега вече към промените, за които стана дума. С крак успя да отрази изстрела на Себастиан Вия Федерико Бариус. Запази добра позиция между другото стража на Врачаните. Мартин Смоленски и Диого Барбоса са хората, които напускат игра
завръчани. Вместо тях двамата, Стефан Велев и Даниел Генов. Дама много опитни футболисти в игра за Ботев Враца от тук на сетне. Стефан Велев способен да носи много енергия, много борба в средата на игрището. От друга страна Дани Генов. Секундо Пачаме и Франциско Сагардия са хората, които ще отстъпят своите места. От тук на сетне за домакините Вини Триболе и Джани Политино. Дълго подаване към Ласанандие, който отлично успя да продължи към Клери Сербер. Ласанандие, между другото, бе с ключова роля, за да се стигне до ъглови удар, който пък доведе и до гола за Врачани. Стефан Велев. Грешка при разиграването. Себастиан Вие възможно за домакините. Топката е във вратата. Флага обаче е вдигна за засада срещу Себастиан Вия. Сега тук тънкият момент е дали тогава, когато Вини Триболе изпрати топката към Себастиан Вия, той е зад последния човек в линията на отбраната за Берое. За Ботев Враца, извинявам се. Не съм сигурен. Тук е ясно, че засада няма. Въпросът е дали Себастиан Вие е в чиста позиция тогава, когато Вини Триболе го потърси. Да, със сигурност ВАР сега ще влезе в употреба. Хващам се за жеста на Себастиан Вия. Тук някъде се отваря работа за Иво Андреев и Християна Кутева. Там на сетне обаче Джани Политино се намеси за Вар. Центриране, което завърши в тялото на Вини Триболе. До последно преследваше тази топка Ласанандие и съответно Артур Мота трябваше много да внимава, тъй като всяко едно посягане можеше да вкара Берое в сериозни неприятности и да доведе до дуспа в полза на гостите. Сега Ботев Враца настоява до последно. Ще бъде ли това гол? Да, топката е във вратата. 2 на 2. Даниел Генов сякаш се оказа на точното място, за да успее да се разпише. Ботев Враца отказва да се предаде. В 94-та минута Христо Яне вижда как тима му успява да стигне отново до изравняване. Ужасна работа за Берое в защита. Кошмарна намеса от всички бранители като разположение, като организация. В това число прибавям, разбира се, и стража Артур Мота. Топката бе отклонена от Мирослав Маринов. След това Бран Перес се пребори за нея. А в крайна сметка този двубой дори все още не е завършил. Бран Перес, топката остава в игра. Той може да потърси центриране! Вау, тук Ботев Враца бе изключително близо. Берое буквално оцеля в този момент. От нищото буквално Даниел Генов изкочи и беше на път да се превърне в големия герой. Всъщност Спас Георгиев, а не Даниел Генов. Тук обаче и Артур Мота би следвал да бъде поздравен за брилянтната си намеса. Ботев Враца продължава да настоява. Може ли в края на срещата гостите да вземат всичко за себе си? Върнато действието обратно в наказателното поле. Берое. И от земя играта. Топката от земя да бъде вкарана обратно в игра. Така или иначе, в този момент Волен Чинков слага край на тази среща. 4 гола, серия от обрати.